Гришо Майда. Дени Групер се включил в атаката на Лудогорец и ще центрира в наказателното поле. Спас Делев свали за Кайо Видал. Отново Спас Делев. Твърде много хора имаше пред него. Тук обаче страхотно попадение на Клод Гонсалвеш. Много технично прати топката във вратата. Може би не очакваха футболистите на Хебър да получат чак такъв гол, защото Клод Гонсалвеш е на немалко разстояние, фронтално срещу вратата, но още веднъж първо Спас Делев не успя по най-добрия начин да овладее топката. След това от крака на Жоао Сеско Клод Гонсалвеш получи и без да се бави по никакъв начин прати топката по доста красив начин във вратата на Боян Загорски. Още един път хубави удар без шансове за вратаря на Хебър. Просто много точно.